Аз имам много ясен фокус, Меги. Аз знам от 17 годишна къде искам да съм на 100 години. Аз го знам. И като съм на 100 години, аз знам какво искам да имам зад гърба. Знам, когато съм на смъртния си одър, какво искам да имам. И знам, че това спокойствие ще ми позволи да си отида спокойно от този свят и няма да ме е страх от смъртта, защото аз съм си свършила работата. И тогава ще съм готова да си отида. А какво искаш да имаш? Какво искам да постигна? Какво? Кое е онова, което си представяш, че трябва да имаш? Аз искам да покажа на хората, че могат да живеят живота, който наистина те искат. И могат сами да го създадат, без значение какви трудности и препятствия имат в живота си. Без значение къде живеят, трудно ли е, лесно ли е, има ли ред, няма ли ред. Всичко зависи от нас. Ако искаме да постигнем нашата мечта, трябва да я създадем. Ако искаме да имаме бъдеще, трябва да го създадем и то зависи от нас. И аз в това вярвам, Меги, от 17 годишна.